Уважаеми гости, дами и господа, добре дошли на традиционния ни митинг, свързан с възродителния процес. 29 години изминаха от оня мрачен януарски ден на 1985 година. Събитията от този ден се отразиха крайно негативно на доброто име на България в Европа и в света. Бяха нарушени човешките права и свободи. Най-жестокото от събитията на януарските дни през 1985 година бяха убити десетки и изпратени по лагерите хиляди невинни хора, които не бяха съгласни с тоталитарните действия. Официалните гости на нашия митинг са генерален консул на Република Турция господин Кязъм Акъл, народен представител от ДПС господин Янко Янков, господин Мустафа Мустафов, областен председател на ДПС град Сливен, госпожица Айтен Юмерова, председател на Младежко ДПС, господин Неджми Ахмед, заместник областен управител, господин Мехмедали Гази, общински представител на град Котел, господин Акиф Акифов, районен мюфтю на град Сливен, Исмет Ибриз, местен представител на ДПС село Ябланово и кметове и общински съветници на община Котел. Балкан Турплери, Федерасион Едирне, Зюфреттин Ходжоулу. Давам думата на госпожа Хатче Османова, кмет на село Филаретово. Уважаеми гости, дами и господа, днес сме се събрали да почетем паметта на нашия съселянин Ибрахим Четин и всички други отдали живота си на възродителният процес. Възродителният процес е название на система от опити за асимилация на мюсюлманското население в Народна република България. Той включва ограничаване на традиционни обичаи и ритуали и изповядването на религията. Процесът представлява асимилация на основни индивидуални човешки права, като правото на самоопределение и свобода на вероисповеданието. Конкретните мерки по осъществяването на тази политика, освен насилствената смяна на имената, включват и серия забрани и ограничения, засягащи основни права. Забранява се употребата на турският език. Още самото стартиране на насилственото преименуване предизвиква съпротивата на турското население, която на места прераства в открити демонстрации и бунтове. На 17, 18 и 19 януари 1985 година са бунтовете в Ябланово. Посочени са още около 13-15 хиляди протестиращи в десетина села, включително и в село Филаретово. Въпреки края и повдигнатите обвинения срещу виновните, възродителният процес оставя своите следи в сърцата на близките на жертвите и на всички останали на нас. Думата имат господин Юсуф Йостюрк и учениците от основно училище доктор Петър Берон, село Филаретово. Скъпи гости, уважаеми съседи, позволете ми да ви приветствам и да ви кажа добре дошли на възпоменателният митинг, организиран от местната организация на ДПС село Филаретово и кметството, община Котел, област Сливен. Уважаеми присъстващи,
съмишленици. Изминаха 29 години от опита за асимилация на мюсюлманското население от диктатора Тодор Живков през 1985 година. Извършените ужаси на свои праведени жители няма да се забравят никога в сърцата ни. Наред с извършените тирания убиха много невинни мъже, жени и деца. Никъде по света не е чуто, нито видяно такова коба с танкови да смачкат своя народ без вина. Какъвто случая с нашия бивш съседен Ибрахим Четин от село Филаретово, община Котел, област Сливен. Остави жена, вдовица, с три деца, сираци. Жителите от района на 19 януари 85 година прозираха мрачните намерения на Живковите, като събират архивите от селата. Просто людито турско население от село Филарето и от околните села, малко село Явланово, Соколарци, Топузово и от Орлово, събраха се на западният вход на село Филарето, което се нарича началото на Герлово. На шосето поставиха дървени бариери и трупи. Запалиха огнове на 17, 18, 19 януари 1985 година. Дърво и камък се пукаше от студ. Гладни, жадни и безсънни браниха своя чест от войсковите хищници на Трета армия Сливен, които бяха придружени от генерал Ганев, началник на МВР Сливен и първият секретар на окръжен партиен комитет Велико Петров. На призори около 04 часа без предупреждение влязоха в тълпата. Събралите се хора принудиха се да се разпръскат. За съжаление, нашият бивш съселенин Ибрахим Четин не успя да се отегли и стана жертва на първият танк. На 20 януари 85-та година почнаха масови арестувания. Бяха третирани в МВР Сливен окръжното управление лицата Али Ахмедов Имамов от село Филарето, Шевкет Алиев Кьосев, Мустафа Шабанов Карадаев, Шабан Мехмедов Рашидов, Исмет Юмеров Дели Мехмедов, Насъв Билял Дюкенджи, Хасан Исмаилов Отзяклы, Исмаил Асанов Алджиков, Хасан Мустафов Дуралиев, Хасан Хюсейнов Белберов, Джафер Муса Кинулджията, Федал Мустафов Федалов, Дургут Мустафов Кушчу и Али Ветъра. Освен това, последваха задържанията, като бяха малтратирани в Сливен следните: Ахмед Мехмедов Юмеров от село Топузово, Ахмед Рустем Балканлы от Филарето, Ахмед Алюсейн Рустемов, Емине Ахмедова Капсузова, Шевкет Юмеров Мустафов, Юсуф Наим Өстюрк, Шабан Ильяс Кьосеф, Мустафа Рустем Кобак. Всички са от село Филаретово.
също бяха тук и малтратирани Мустафа Билял Дуканджи от село Соколарци, Давид Ибрямов Карамяхмедов. След дълго изтезяване бяха освободени. Насилствените сменявани имената в България се разчуха в целият свят. Миролюбивите политици и държавници от световната арена принудиха Тодор Живковското управление да ни върне истинските ни имена. Затова има голяма репутация бившият държавник на Турция Дургут Езал. Бог да му прости. И след демократичните промени в България, великият ни лидер Ахмед Доган учреди Движението за права и свободи. Събра всички потиснати, пострадали хора под един чадър. Без разлика кой на коя нация принадлежи. Така. Изпълни арбитърски функции между българи, турци, роми, помаци и други, в резултат на което сме сега заедно. Госпожи и господа, удовлетворени сме, че дойдохте на традиционният възпоменателен митинг сега. Умолявам копнаещите за Гуляй да не избързат, а да провеждаме обред в памет на загиналите мъченици. Благодаря ви за вниманието. Кыметли мусафирлер ve sayın köydeşlerim, hepinize birden ayırmadan, isimlerinizi okumadan, yerli ve konuk olan bütün burada bulunanlarınıza hepinize birden hoş geldiniz diyorum. İşte önce bugün bizi buraya toplanmaya kısmet eden Ulu Tanrı'ya teşekkür ederim, Allah'ımıza. Burayı bugün toplanmamızın sebebi dil bir şenlik için Kırcali'de, Mestanlı'da soykırım. Milli varlığımızı korumak için hiçbir millete karşı değiliz. Biz Türk, Bulgar, Romen, Karakaçan, Misere hepimiz omuz omuza, el ele çalışmak istiyoruz. Ama hatta biz burada doğmuşuz, burada ölmek istiyoruz. Benim annem, babam, dedem, ninem bu topraklarda yatıyor. Biz burada yaşıyoruz. Bizi ikinci sınıf vatandaş tanımasınlar burada. Biz hep birlik istiyoruz, beraberlik. Biz burada çalıştık, burada yetiştik. E şimdi niye Türk mü? Bizim buraya üstümüze yürümeleri yalnız Türklüğüm, suçumuz bu Türklüğümüz için. Ayıp mıdır Türk olmak? Her devlette oraya da sıra gelecek. Şimdi böylece anmak isteriz, hatırlatmak isterim geçmişi. Anma töreni buna. Sene 1985, aylardan 19 Ocak. Rahim Çetin'i bu yerde biri sürüdü. Sevdiği için öz adını, toprağa karıştı rahmetinin kanı. Yek vücut oldu tüm halkımız, onlardan yoktu bizim korkumuz. Çünkü bir şeyde yoktu suçumuz. Ne teslim olduk ne de yerdik. İstediğimiz yalnız insan hakları. Milli varlığımızı korumak için üzerimize tanklarla yürüdüler. İbrahim Çetin şehit oldu. İbrahim Çetin 2 Mayıs 1934 yılında doğmuş, evli, bir oğlan, 2 kız babasıydı. Fakir bir aileydi. Elinden gelen her işte çalışıyordu. Ailesini barındırıyordu. İşte o zaman o da tüm insanlar gibi yandan vurdu ve şehit oldu. Şimdi biz de tüm üyeler, hak ve hukuk üyeleri kararıyla ve hayırsever insanların yardımıyla bu çeşmeyi kurduk.
biliyoruz ne kadar insanlar dövüldü, ne kadar mahpus oldu, ne kadar beleneye ve sürgüne yollandı. Daha birçok adetler yasaklandı. Birçok adetler, göreler için insan lekemiz Fatih'tir dedemiz. Barış istiyoruz, barış. Biz bekliyoruz. Bekliyoruz mutlu yarınları. Biz Osmanlıların torunları. Barış istiyoruz, barış. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bunu böyle bilmeyiz. Artık bunlar geçmiş olmuş. Ne demeyin? Birinci okuyacak burayı, buradaki komünizmanın düşmesini, demokrasi gelmesini oku bizim bakalım. 10 Kasım 1989'da güneş bir başka doğdu. Komünizmimin sonu oldu. Yerine demokrasi kuruldu. Liderimiz Ahmet Doğan doğdu. Hak ve özgürlük kurdu. Azınlıkla selamet buldu. Tamam. Yaşasın hak ve özgürlük. Demokraside olalım. Hep birlik durmayalım. Çalışalım demokraside kavuşalım. Hak ve özgürlükte buluşalım. Sağ olun. Ne bakalım? İkinci şiirimiz de işte bu yerde şehit olan İbrahim Çetin Erol değil mi? Hangi şiir o? Ben de değil. Tamam. Başla. 19 Ocak 1985 yılının o soğuk kış ayları. O zaman gelmişti komünistlerin kanlı gözlü aç ayıları. Ağlıyordu anne ve yavruları. İşte soykırımı başladı. Azgınlıkların canını haşladı. Birinci gelen tank bu yerde durdu. İbrahim Çetin'i başından vurdu. Alanlara erdi tankların bir ucu. Söylesin komünistler neydi bu insanların suçu. İnsanlar kovuldu sokak sokak polis tarafından haneler. İnsanlar yedi çoç, palka ve dayak. Neydi onlar kendi halkını dövmeye bu merak. O zaman onlar çok kudurdu azdı. Bunu da Yusuf Öztürk yazdı. Sağ ol. İkinci. Nasılsın? Yemek. Yemek. Birinci, bu şiirimiz Gerlova. İşte hiç Ağustos'undan beri bu yer Gerlova'dır. Gerlova'da ilk Kırcal'dan sonra, Mesta'dan sonra burada başladık kanlı olaylar, soykırımı. İşte burada da onu dile getirmek ister şu talebimiz. Buyur, Gerlova. Gerlova. Gerlova'da ilk kurbanımız İbrahim Çetin'di. Verdiğimiz savaş Yalçın Kayalardan Çetin'di. O gün sıra ondaymış. Gerekirse bugün biz de adımızı vermeyiz. Ruh varken bedende, kış öylesine soğuk, her yer takır takır. İbrahim Çetin al kanları içinde yol üstünde yatır. Yoktur hainde ne merhamet ne de hatır. Bize kaldı yazalım şehidimiz için birkaç satır. Oku kardeşim şehidimizin rahmetini oku. Kalbimizde kalmasın korku. Amin. Yazan şükür. İkinci şiirimiz de şu dağın meşesi. Oku bizim. Mis kokar cümbülü menekşesi. Ana anka olmaz çirkin ayçesi. Güzeldir bu vatanın bağı bahçesi. Hristina'dan olmaz Türk'ün hatçesi. Tatlıdır bu vatanın meyvesi balı. Angel Atanas olmaz Türk'ün oğlu Ali. Gelin anlaşalım böyle engelleri hep birlikte aşalım. Demokrasiye kavuşalım, kardeşçe çalışalım, durmayalım, koşalım, anamıza, ana dilimizi konuşalım, hak ve özgürlükte buluşalım, yazan Yusuf Öztürk. Tamam.
Sene 1985. Aylardan 19 Ocak. İnsan doluydu köşe bucak. Tanklar köyümüze yürüdü. İbrahim Çetin'i bu yerde biri sürüdü. Sevdiği için öz adını toprağa karıştı rahmetlinin kanı. Tek vücudu oldu bütün halkımız. Onlardan yoktu bizim korkumuz. Çünkü hiç yoktu suçumuz. Ne teslim olduk ne de eğildik. İstediğimiz yalnız insan hakları. Bize hücum etti zalimin tankları. Sandılar Türkler kolay Bulgar olacak. Bütün ettikleri gizli kalacak. Arzumuz sesimiz dünyayı aldı. Bulgar hükümeti çok darda kaldı. Daha ötesi hepsi ayandır sana. Zhivkovçular düştü kapana. Bizlere de özgürlük geldi. Yaşasın var olsun hak ve özgürlük. Demokraside olalım hepimiz birlik. Yazan Yusuf Öztürk. Yok yok şey var. Ben dedim ya ben orada olmadan. 19 Ocak 1985 yılının o soğuk kış ayları, o zaman gelmişti komünistlerin kanlı gözlü aç ayları. Ağlıyordu anne ve yavruları. İşte soykırımı başladı. Azınlıkların canını haşladı. Birinci gelen tür bu yerde durdu. İbrahim Çetin'i başından vurdu. Yablanova'ya erdi tankların bir ucu. Söylesin komünistleri neydi bu insanların suçu? İnsanlar kovuldu. Sokak sokak polis hanelerde yedi çok palka ve dayak. Neydi onlarda kendi halkını dövmeye bu merak? O zaman çok kudurdu. Azdı bunlar da Yusuf Öztürk yazdı. Yazar Yusuf Öztürk. Многоуважаеми филаретовци и герловци, уважаеми господин депутат и гости, уважаеми господа и госпожи кметове на община и на селата, добре дошли на възпоменателния митинг в село Филаретово. Изминаха 29 години от насилствената смяна на имената от така наречения възродителен процес в Република България. Както всяка година, така и тази година се събрахме тук да почетем паметта на загиналите и репресираните в този процес. На 19 януари 1985 година, точно на това място, падна първата жертва на възродителния процес в община Котел. Загина по най-достоен начин многоуважаван от нас Ибрахим Четин, който застана пред възродителите и танковете с етничката сел да защити името, езика и вярата си, да търси правата си дадени от Конституцията на Република България, да протестира срещу решението на Политбюро на Централния комитет на БКП да сменят имената на част от народа на България, а именно на турците. За някой от нас тук присъстващи 29 години е дълъг, а за други е къс период от време. Но за тези, на които насилствено бяха сменени имената, както са преживели, които са преживели тоталитарния режим, идеологическият натиск на този режим за децата, семействата, роднините и близките на загиналите, репресираните и на тези, които бяха в затворите, това време от 29 години се равнява на повече от 100 години. Уважаеми герловци, нека още веднъж да си припомним народната поговорка. Всяко зло е за добро. След събитията през 1985 година, майските събития през 1989 година и голямата екскурзия до съседна Турция на 10 ноември 1989 година падна тоталитарния режим в нашата родина, за което голям принос имахме и ние, турците, мюсюлманите в България. Започнаха демократичните промени в Република България.
От една партийна система се премина в многопартийна. Ние, българските граждани от турски произход, си върнахме част от правата си, дадени от Конституцията, име, език, религия, радио, новини на турски език по БНТ, вестници, театри и други. Вече няколко мандата участваме и в управлението на страната с министри, заместник министри, областни и заместник областни управители. Народното събрание имаме 36 депутати, много общински кметове, заместник кметове, общински съветници или с една дума. Хиляди кадри работят в местното самоуправление. Тези кадри години наред трасираха и продължават да трасират пътя на най-голямото ни богатство, младото поколение за Европейския съюз. Това поколение е щастливо. От няколко години сме пълно членове на Съюза. Станахме европейци. Част от младежите и интелигенцията ни работят и се учат европейски столици и градове. Заедно с своите връстници от Европа водят борба за по-добър демократичен живот. Но има още какво да се желае. Поради делегираните бюджети в училищата и малкия брой ученици и липсва на средства, майчиният език и религиозното обучение не се изучават в нашите училища, макар да са дадени като права от основния закон на страната. Уважаеми дами и господа, от два мандата в лицето на господин Христо Киров имаме общински кмет, избран от листата на ДПС. Постигнаха се положителни резултати в управлението на общината. По предложение на кмета и с решение на общинския съвет Котел бяха приети и одобрени много проекти, които се финансират от еврофондове, като канализация, водоснабдяване, проекта за уличното електрифициране на селата и квартали, програми за развитието на туризма в града и селата, от трудната заетост на хората и много други, но има още какво да се желае. Безработицата расте и много от младите хора са принудени да търсят работа в чужбина. Младите семейства вземат децата си и отиват в големите градове да търсят препитанието си и да учат децата си. Това дава повод нашите села да се обезлюдяват. В това отношение общината и областта и общинският съвет са длъжни на хората. Уважаеми присъстващи, повече от 7 месеца малки групички по улиците на София протестират и искат оставката на това правителство. За мен са тези хора са платени от опозицията. Опозицията видя, че това правителство е по-добро и можещо от бившето и прави всичко възможно да го черни и го възпрепятства в изпълнението на предизборните си обещания. Икономиката вече се стабилизира и дава добри плодове. А ние знаем, че дърво, което дава плодове, го брулят. Аз съм убеден, че 2014 година ще бъде по-добра, добра от 2013 година. Затова ние трябва да бъдем на штрек, защото другите партии ще се съюзят даже с дявола. Само ДПС да не бъде трета сила и на власт. А ние знаем от нашата религия, от свещения Коран, че дяволът не прави добро, а винаги се бори за злото. Затова аз нямам доверие на дяволските номера на другите партии и на предстоящите избори на 25 май за евродепутати с чиста съвест ще гласувам за листа на ДПС, която застава зад моите интереси и права. Дами и господа, нашето и следващите поколения никога няма да забравим така наречения възродителен процес от 1985 година, защото
той влезе в историята на България. За него поетите писаха си отворение, а народът съчини песни. Господа, най-сетне се намери един в лицето на господин Станишев, един човек, председател на БСП, да се извини пред населението, турското население, за този процес. Искам от тази трибуна, от това свято място за нас, приканвам тук присъстващите, а чрез тях членовете на техните семейства, да бъдем единни, смотени, толерантни и заедно с нашите братя българи, роми, каракачани и други етноси да работим за развитието на община Котел и за пълната победа на демокрацията в нашата страна. Да заздравим редиците си и да не забравяме, че сме част от този народ и завинаги ще останем верни граждани на Република България. Да направим разума победител и да няма никога вече възродителни процеси и жертви като Ибрахим Четин от село Филаретово и като 17-месечното бебе от Могиляне Тюркан от село Могиляне, Кърджалийска област. Никога няма да забравим и нападението, опита за убийство по време на отчетна изборна конференция, национална конференция на ДПС, на нашия лидер господин Ахмед Доган, който е най-големият и мъдрият политик на Балканите. Аз вярвам и съм убеден, че това посегателство на живота на почетни ни председател на Централния съвет на ДПС не е дело само на един човек. Той има подстрекатели, участници, съюзници, които завиждат на положителните успехи на Движение за права и свободи и вярвам, че ще бъдат строго наказани от Народния съд. Ако не, рано или късно ще бъдат наказани от великия Аллах, владетеля на съдния ден. Накрая ми позволете от мое име и от името на Общинския съвет на Движение за права и свободи Котел да ви честитя на вас и чрез вас, на членовете на вашите семейства и да ви пожела крепко здраве и щастие. Нека новата 2014 година да бъде по-здрава, щастлива, благодатна, спорна и плодородна и с много късмет. Благодаря ви за вниманието. А сега ми позволете в рамките на няколко минути това, което казах на роден език, да кажа и на майчиния си език, защо тук има възрастни хора, които не разбраха това, което казах. Сайгидер хамзалар халкы. Ак ве өзгүрлүктер харекетинин ил ве илче башканымыз, Котел бейдие башканымыз, көй муфтарлары, баянлар ве байлар. Шейиттеримизе анма төрүмизе хош келдиңиз. Ватанымыз Булгаристан'a törelerine, dini ibadetlerine el koyuldu. 19 Ocak 1985'te Kotel Belediyesi'nde sözüm ona eritme süreci başladı. Arkadaşlar başladı. Dini dersler 1946'da seçmeli ders olarak edildi, ilan edildi. Ve 1951'de de tamamen yasaklandılar. Medreseler ve nihat kapatıldı. Denetim altına alındılar. Bundan sonra Türk okullarını, liseleri, Türkçe dersleri, kitapları, yayın evleri, tiyatroları kapatılarak biz Türklerin kültürüne el koyuldu. Müslümanların ve aydın değişmediğini görünce zorla kimlik değiştirerek etnik bakımından tek Türkleş yani sevgi ve saygıyı aşıladı. Birliğimizi ve beraberliğimizi sağlamlaştırıp
kuvvetleştirip haklarımıza ve özgürlüğümüze sahip çıkmamıza sebep oldu. Neticeler elde, hak ve özgürlük hareketinin ve milletvekillerimizin daha güzel ve çağdaşlı bir hayat için yüzlerce aydınlarımız, gençlerimiz dış devletlerde ders görüyorlar. Avrupa Konseyi'ne gireli 7 yılda olsa biz kendimizi birer Avrupalı sayıyoruz. Saygıdeğer soydaşlarımız, bu anlamlı günde, bu anlamlı törende sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Türkiye, dünyadaki bütün ülkelerle, komşuları dahil, iç işlerine karışmama, barış, kardeşlik, egemenlik haklarına saygı temelinde ilişkiler yürütmektedir. Bu bağlamda Bulgaristan'la ilişkilerimiz de önemlidir. Bulgaristan, Türkiye'nin komşularından biridir. Artık Türkiye ve Bulgaristan NATO ittifakı içinde müttefik olmuşlardır. 29 yıldan bu yana çok şey değişmiştir. Şimdi Avrupa Birliği süreci içinde artık Türkiye ve Bulgaristan ortak durumdadırlar. Bu ilişkiler içinde biz soydaşlarımızı en sağlam bir temel ve bir köprü olarak görüyoruz. Soydaşlarımızın eşit haklara sahip vatandaşlar olarak Bulgaristan'da haklarını en iyi şekilde kullanmalarını arzu ediyoruz. Bu konuda tabii özellikle ana dil ve gençlerin yetiştirilmesi konularında önümüzde ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Biz bu ve diğer bütün konularda Bulgaristan'ın ilgili makamlarıyla, Bulgar hükümetiyle işbirliği ve eşgüdüm ve diyalog içerisinde önümüzdeki dönemde de çalışmaya devam edeceğiz. Ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum burada bu anma törenine geldiğiniz için ve saygılarımı sunuyorum efendim. Сега давам думата на господин Янко Янков, народен представител на ДПС. Уважаеми господин генерален консул на Република Турция, уважаеми господин заместник-председател на Движение за права и свободи, господин заместник-министър, господин заместник-областен управител, господин областен председател на Движение за права и свободи, общински, уважаеми гости, скъпи дами и господа. 19 януари е паметна дата за този район. Изключително важна и изключително паметна. Всяка година ние тук днес се събираме на това място, за да отдадем нашата почет към всички ония, които с цената на живота си, рискувайки го, се противопоставяха на ония мрачни помисли на политическата система на България, от които българската държава и днес има основание да се срамува, и то сериозно. И специално да отдадем нашата почет, памет на господин Ибрахим Четин. Позволете ми това и аз да го направя не само от свое име, от името на цялата ни парламентарна група, от името на ръководството на партията, и да ви уверя, че ние като политическа сила никога няма да забравим онова, за което хората тогава са се борили, и ще се мъчим с всички средства на демокрацията да го направим начин на живот за всички български граждани. Уважаеми дами и господа, логично е да се зададем въпроса. 29 години след този ден, дали всичко онова, за което са се борили хората тук смело и самоотвержено, е реализирано в живота на България? Определено трябва да кажем, че не е. В момента, уважаеми жители и гости на село Филаретово, се приема, предстои да бъде прият новия изборен кодекс на Република България.
Правото да избираш и да бъдеш избиран е основно право на демокрацията. Основното, върху което се съсредоточени усилията на всички политически сили, е как най-вече хората, които подкрепят ДПС, да бъдат лишени от това право. Нашата борба в момента е съсредоточена главно върху това. Уважаеми дами и господа, има една много хубава турска поговорка, която казва: Зорлан гизелик олмаз, олсана я кашмаз. Това обаче не важи за политиката, уважаеми дами и господа, да знаете. Който е по-силен в политиката, той успява. И затова виждате, сега се правят отчаяни опити на всички ония, които се провалиха, да се съберат отново в някакви там реформаторски блокове, някакви други блокове, едни екзотични такива политически формации, за които не е ясно какво искат и още по-малко е ясно как да го постигнат. И като дойде вред да издигат депутати, ще се избият помежду си и отново ще се пръснат. Защо е силна ДПС, уважаеми дами и господа? Защото ценностите, за които ДПС се бори, са ония ценности, които се подкрепят и от Всевишния. Това са съкровенни ценности на човека и на човешкия род, на човешката цивилизация. Правото да бъдеш свободен, любовта между хората, толерантността, взаимното уважение, зачитане правата на другия. Тия ценности никога няма да отмрат. И от нас зависи, и от вас най-вече, когато подкрепяте ДПС, да си мислите за тия ценности и да знаете, че задължително ДПС ще успее. Вие виждате, през тия години понякога съм бил сам с други колеги народни представители, ето вече има заместник министър днес тук, има и на много други места наши министри, заместник министри, които са. Вървим напред, крачка по крачка, стъпка по стъпка, уважаеми дами и господа. Но неотклонно и ще вървим твърдо напред. Искам да ви кажа, че днес, 19 януари, е изключително важна дата и за ДПС като партия. На тази дата миналата година беше направен един изключително арогантен, агресивен опит да бъде убит нашия лидер, господин Ахмед Доган. Пред очите на цялата конференция. Това е най-пошлото политическо посегателство, което помни нашата политическа история. Това е знак, който винаги ние трябва да го помним и не бива да го забравяме. Днес в Бояна има курбан за здраве. И аз смятам, че е редно ние от тук да се присъединим така с нашите молитви, с нашите пожелания за крепко здраве на нашия лидер, за успехи на цялата партия, за доброто на всички, които подкрепят тези идеи и които толкова години гласуват за тях. Аз съм убеден, дами и господа, че още тази година и ние тук ще почувстваме силата на управлението на ДПС. Много сериозни мащабни програми по отношение на временната заетост, по отношение на инфраструктурата. Говорили сме няколко пъти за този път, тук, който ще бъде направен. Ще видите какъв модерен път ще стане. Говорим за много инвестиции, които ще бъдат направени. И аз съм убеден, че ние неотклонно ще вървим по този път. Бъдете сигурни, че ние ще изкараме пълния мандат, и следващия мандат отново ДПС ще бъде в управлението. Казвам ви го най-отговорно, с абсолютно чувство на убеденост. Използвам случая, уважаеми дами и господа, и от своя име, от името на моите колеги, които са тук, на ръководството на партията, на цялата парламентарна група, да ви поздравя с настъпилата нова година, да пожелая за всички вас, за вашите семейства, за всички жители на района, да бъде много успешна, по-спокойна, по-добра година, и със съвместните ни усилия много, много сериозно да се отрази на качеството на живота, който да стане по-добър, хората да бъдат по-спокойни, и младите, и възрастните, и да вървим напред, защото нашите внуци и деца го заслужават. Да сте живи и здрави, благодаря ви още веднъж за вниманието и за поканата и за подкрепата. Следвам молитва на памет на Ибрахим Четин от Акиф Акифов, районен мюфти на град Сливен. Борада,
huzuruna geldik, boynumuzu büktük, elimizi açtık. Bizi kapından boş çevirme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, yüce kitabın Kur'an ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an okumayı, anlamayı ve gereği gibi yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk, tövbe ediyoruz. Sen bizleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın bizi saptırmasına fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, zikrinle kalplerimizi nurlandır. Rahmetini bizden esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi, bazı yüzlerin ağaracağı, bazıların da kararacağı günde yüzleri ak, gönlü pak. Ya Rabbi, ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediğini biz de istiyoruz. Onun sana sığındığı bütün kötülüklerden de biz de sana sığınıyoruz ya Rabbi. Allah'ım, sen affedicisin, affı seversin. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi korktuklarımızdan emin kıl, umduklarımıza ulaştır. İsmi için, dini için, hakları için şehit düşen İbrahim abimizi rahmet ile anıyoruz. Sen ona ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, biliyoruz ki bu tür olaylarla bizleri imtihan ediyorsun. Ve bu tür olaylardan Rabbi, bir dahi bu türlü olaylar bizlere yaşatma ya Rabbi. Bizleri bu çeşit olaylarla imtihan etme ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Al-Fatiha. Papi, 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 papi